d'inverno? No, dico che devi, dovrò però. Dovrei? Малко изморен. Тико, къде не, ще отиде, бе? Пламене? А? Къде ще отиде? Тико каза, че пуска... Не знам какво каза. Каза, че да караме след него да го събираме. На 14-ката, ама. Дали ще отиде на пин? На 7-та, бе? На 20. Много странно. Ами дайте да се качим с цепетиците и да хванем 70 наляво. Добре, значи така го правим. Давайте. Слушай. Да. Опа! Първо, че...
Aber ich bin da heftig abgehoben. Wenn du dazu